Това е една важна дата, тъй като днес сме в навечерието на 10 март, когато ще отбележим 81 години от спасяването на българските евреи. Почитаме, както вие казахте, паметта на загиналите по време на Холокоста. И всъщност припомняме си саможертвата, която българския народ, българската общественост, политици и църквата направиха, за да може да спасят животът на 50 000 български евреи. Интересът към това не е случайност. Всъщност аз работя заедно с екип по реализацията на една българо-американска продукция, документален филм, с който ние да заявиме и отново да повдигнеме темата за хуманността, за човечността, която все повече става актуална в наши дни и излиза на дневен план във връзка с разрежаващите се събития в региона. В момент, в който светът се разяжда от нарастваща вълна на антисемитизъм, нарастваща вълна на омраза и разделение между хората, темата за толерантността, за хуманността, за човечността, за разбирането, за конфликти, които могат да се разрешат чрез други средства, а не чрез военна ескалация, назрява все повече и повече. Точно заради това темата за спасяването на българските евреи и огласяването и в международната общност става все по-актуална. Започнахме преди около половин година работа с международен екип по документален филм, който планираме да се реализира в следващата година и се надяваме, че скоро ще можем да обявим малко повече и за него. Какво послание бихте искали да отправите към хората, които ни гледат? Бъдете човечни, разчитайте на своята гражданска будна съвест, не дейте да се подвеждате по послания, които са в конфликт с човечността и бъдете верни на себе си, защото само така ние можем да продължим напред като хора и да се изправим срещу несправедливостите в обществото.